Не, ма спирам. Някой тъгна и само прави така, оп, тъчкачки, натиска надоле. Израствах от дете в беден дунавски град, древен, вечен и красив, исторически богат. Сигурата ви искаш да хванеш нещо. Сега ще хване гълъб. Ужас. Боби, нали сме за риба? Нали сме за риба, що увиш гълъбите? Започва нашето приключение във Видин, сега сме тръгнали да разузнаваме. Нивото е високо, ще тръгнем от градската част, ще стигнем до Баба Вида и утре вече ги почваме. Ще ловиме и на плувка, и на дъно, така че ще бъде интересно. И съм взел и спининга, естествено. Ще търсиме и най-трудната риба за хващане на река Дунав, а именно разпера. И то точно в тези води ще видим дали ще ни се отвори парашута. Това тук е първото място, където може да слезем и да метнем. Внимавай, че е опасно. Айде първия каст. А, змия, змия! Къде? Е, там виж къде плува. Виж ли? С главата. Ето, виж къде си излезе. Ето имаме. Видях, ще ме потънеш. Джуниор, дай, мъжи се. По лицето ли? Какво видя? Ето това. Ама ти е ходиш там. Да, тая рядък бит. Къпането забранено и виждаш ли тук? Докъде е стигнала водата, няма плаж. Добро утро. Ходи ли ста малка риба, штука? Ага, не, разпер. А, това разпер, ста такова няма да бих бай с някакъв. Що? Това е як голем. Много, да ни гуштер! Там! Гляй да хвани го да. Излизат ли скобари? Муронаш, махуй, здрасти. Аз те познах от далеч. Как е? Добре. А разпери гонат ли тук? Тук да ти кажем, е там беше скачал един. Е това пак муронашче. То е по-живичък. Не. Ти зелен пуштер! Не викай! Дръж. Капинаците ме будат и ще го изпусна. Почина ли някой поеда? Е, това е хубав муронаш ли е това? Решил за големи. Какво стана? Та няма да стане без куко извъждач. И какво на ден ти е ударило нещо големо ли? И какво? Аванс и навътре. Аванс навътре и се откача от куката. Ама не я изправил. Шаран? Шаран или мрява? Общо взето хората ловят муронажи и скобари. Дребни муронажи и дребни скобари до стената. Разпери са бухали миналата седмица, обаче сега тая седмица разпери не са виждали да бухат, така че ще бъде точно толкова трудно, колкото очаквах да търсим видинския градски разпер. Отиваме да се подготвяме, все пак малкия не му е интересно да обикаля и да мята при мамки, без да хващаме нищо цял ден, така че приготвяме такъма за попчета, оклей и муронашчета. Ай! Томе в такава поза, не я закачаш, чули? В тая поза значи се готви да атакува. Виж ли как се е свила на кълбо? Ако тръгнеш да я закачаш и атакува, няма да я пипаш, чули? Тебе страх ли те? Не. А какво искаш да я заловиш? Да. Майка ти много ще ни се кара, Борис. Да, знам. Ти ни миналия път, като донесе такава змия, много се скара. Да, ама тя беше по-малка. По-малка. И тя имаме изключа. Да, изключа. Тая ще я оставиме. Готви се да атакува, а? Бучни я с кепа, за да тръгне, че някой ще я прегази. Айде оплаши я, за да тръгне. Тихо. Тихо, че като... Не. Те като я видят, ще убият тати. Те не разбират. И се плаши. Дръж. Айде. Дай пет. Айде. Я виж каква е тая риба. Мур. Къде искаш да го пратим? Следния ден да го вземем този мур и да го занесем... В Герман? В Герман на Геова, да, да ти се разводи. То е див дунавския мур, а? Да. Вземе див дунавския мур да им къса на хората. Идвам. Как е, чич? Бива. Излиза ли нещо по този дунав? Всичко излиза. А, па ти. Епа, а пък и аз ти казвам. Разпер? Разпер не. Та на дайва ли? Е, не е на дайва, това е реплика, но не значи, че е лоша. Ако е дайва, ще имаме двойка отпред. Ще имаме 258. Да, най-лесно. Дай са една макара да измислим. За тия паринги е малка, не знаете какво да е пълно. Това става и за фидер, и за спининг. Да, ти слънчеви очила не имаш. Дай ми тоя зеления главиняр. Ловът ли ти е тук подобно? Да, он би казва на работа. Като видиш, че е скучко, няма да питаш лови. Нали? Дай кукички. Оунър ли са най-добрите куки? Едни от най-добрите. Добре, една такава. Окей, ми готови си. Ти имаш тук на Strike Pro, имаш и за разпери. И това е много вървежно в момента, обаче ги изчерпах. Това е света, тия червените ивици. Да. Е готова написано. Светещи. И е, нещо, че е 5 мм, 5 см слайдера, значи това е копия, малко е на това. Ага. Но жестоко, лови всичко. Лови всичко. Обаче, ма то свърши го, няма никъде, нали? Свършиха. Това са и последните две бройки.
Да, петичка. И от двата цвята. Хубаве, да. Бласт. Добре, хубаво, аз ще взема и това малко, щом го няма никъде. Един приятел в една 6 кила и нещо разперна Марица 100. А то го зарежда. А то е много хубаво. То го зареждам с кашони. С кашони? Ето гледай. Това само той. Само той. Това е цара на разпера увиви. Невероятно се харчи. И невероятно лови. Жив и здрав, все така да ти върви тази седмица. На такива клиенти. Айде, чао, айде. Ще мина ти оставя ни очила. Да, ето го бебето го гудче, го дигнахме и го сложихме на клона да не го изядат котките. А тати, видя ли как му кацна в ръцете? Лети малко, ама малко. Нищо, е тук ще е добре и майка му ще седи и ще го пази. Малката бебе го гудка. Ако батко дойде, майката какво ще я направи? Майката ще я атакува. Колкото и дали е голяма. Да, ще го атакува. Тя нас се чудеше дали не ни атакува. На входа на поликлиниката, видински чай. А това са бебета, те не могат да летят. Да, бебе. А колко са големи? Е, ни стават още по-големи. Колко? Ето го големия, майка и майка им, бързо че ще ни нападна. Къде е майка? Ето го отгоре, кръжи като орел. Да, бягай, бягай. Къде отиваме, Борис? Добре, попчета, не ме интересува ресторанти, ама сервитьори, ама абсолютно нищо. Отиваме да ловиме попчета. А ти така или иначе нямаш захранка, ще хванеш само дребни попчета. Ама ти сложи в храничето червей, нали? Да, айде. Борис, чакай! Чакай, не бързай! Нямаш червей, не тичай! Не оттам, бе, Боби! Чакай, стой, тук не става за риболов. Трябва да намерим тихо място, виж, в Дунава е качило още. И водата е отвратителна. Няма да хванеш нищо тук. Ела ще заведа на едно тихо място да пробваме там да хванеме някое попче. Искаш ли? Да. Ай. Там пет при първото лърво си носи. Къмите идем да не няма. Ще търся къмите от София до Варна. Хубаво ли е попачето, а? Първото ми попаче. Айде, хващай го. Първото мятане и за секунди попаче. Хвани куката за стъблото. Хващаш куката. Откачи ли го? Тоди, чакай! Стоп. Дърпам, дърпам! Не! Голям шар! Тоди! Хубаво ли? Да, хубаво. Браво! Видя ли къде е змията? Не, да ми случи ми тупна. Е, как ще ти тупна, бе? Толкова ли бързо? Ей, ние сме ги набарали, бе, тати! Ти още не беше пуснал. Къде отиде змията? Е, супер попачи, бе, това е по-едро. Ние ги набарахме. Махнали червия? Да, ние ги набарахме едряците. Айде, че ти избяга. Боби, виж какво те питат. Дали те е страх? Той риболов е така, не е като спининга. Чакаш да ти потъне пувката, още не е потънала. Когато потъне, тогава те попчета ти ще дойдат и ще клъвнат. Чули? Ако не клъвне, значи не сме оцелили дълбочината. Комарите са изроди, просто не е истина колко са нагли. Най-голямата жега. Ето сега как тръгва да я топи леко, като я потопи цялата дърпаш. Петко, чудо не е било. 12 на обяд и ви хапат комари на директно слънце. Аз съм се напръскал салтан. Ще минавам на по-доброто езуко. Сега отивам да си купа езуко. Това е най-доброто за комари. Тук на Видин при високата вода са ме хапали октомври месец на 18 градуса в едни храсти ме изядох. Нещо страшно. Ще трябва да включвам вечерта шапката в действие. Това не бе. Шаба. Абе защо я държиш тази жаба? Ле. Пускай я. А така. Ей, добре, че избяга. Ама защо? За да не я взимаш, защото майка ти няма ни пусне после за риба. Нали сме за риба, не за жаби? За да мога да хванеш риба. Какво го помисли, че е ти? Гущера, а то било змия. А ти що пипаш? Не съм го пипал, просто го погледа на фейсбук. Къде е? Там. Те я заловима ли? Не бе, за какво да я заловявам? Пувката, ма следи пувката, не гледай за черви. Ето, ето, давай. Браво, бе, хвана оклей. Тук се къпат колкото се искат. Да, ей, той отиваме в пътна. Едва и към нас, тук има бряг, бързо. Еле, са хвани за някои от водиците. И беше той... къпането забранено. Е, па екстра, бе, екстра. Това е скобар тук големо. Това големото е скобарче. И първия муронаш на мамка. Разпер ли го наричаш? Дай, а така, мерси, че ми помогна. Дошло му дали цялото? Дърпай, кеп. Дърпай, че ми тежи, давай. Това е скобарче, бе, Борис. Браво! Виж какво хубаво скобарче. Хора, вижте каква е устата на скобара. Има уста като на чекмедже. Или по-точно като на Анджелина Джоли. Вижте какво хубаво спортно скобарче. Дунавските скобари е най-големия кеф да се ловят, защото са адски атрактивни риби. Тук колегата ми позволи да метна на мамката и от третото мятане забиха е тая хубава рибка. Дигай. Леко! Дигай. Браво, потик!
Потика, дай. Не я хвърляй на земята. Я дай да видим. Потичка. Браво, тати. А? Фащал ли си така? Първата ти потика. Дръж. Хареса ли ти? Ще я връщаме или ще я взимаме? Добре, връщай, айде. Браво, избяга с 300. Браво на те. Е, сега ще хванем някой по-голем муронаж. Ела да видиш какво е муронажа. Ела, му е остър носа. Айде, хващай го и го връщи. Връщай го, че ще изсъх във водата. А така ще порасне. Я ли го избяга? Върти, стоп да въртиш. Дигай само надолу. Дигай надолу. Дигай. Какво е това? Айде, познай. Муронаж или потик? Пластика, браво, ти почина ги разпознаваш. Е, под цицината. Под цицината, тя е като сисо, твоята рибка. Остава ли да изсипа цялото шише, да върна попчета и да си взема едно такова. Едно платиче? Да. Идеш ли? Муронашче. Я виж какъв хубав муронаш. Може. Направо ги разцепихме тук. Хвана ли го, е? Ето го, Боби, скобарче. Скобарче? Да, скобарче хвана батката. Я виж какъв хубав скобар. Излъга го. Виж ли? Къв нос. А? Да, ама ти говоря, че ето тези риби ще умрат, докато си правиш селфи. Айде, Боби, благодари на баткото, че ни даде да ловиме на мамката и да тръгваме. Въдицата ще ти взимаш ли? Хареса ли ти риболова на баба Вида, а, Борис? Ще ти какво е казал Ботев? Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. Точно така, разбирали? Този, да. Който падне в бой за свобода, не умира. И на Дунава, видиш ли на Дунава, вечен сте страж. Страж. Видим на Дунава, вечен страж. Айде. А какво означава това? Еми, че видим винаги пази Дунава. На този басейн съм се къпал преди 25-30 години, след това го изоставиха и може би около 20 години не беше посещаван. Бяха два, тук беше малкия и в една от шахтите ловихме каракуди. Някой беше заребил от батковците с каракуди, идвахме тук да ловиме каракуди. Сега басейна е адски чист, съветвам ви, който дойде във Видин да го посети. Ние като бяхме нямаше пречиствателна система и се къпахме заедно с жабите и нищо нямаше. Сега басейна изглежда уникално. Скачваме! Ето как действа плуващата връзка на очилата. Мерси. Моля. Те хванат, Катя. Браво. Давай, браво. Там няма да се спаси. Там, плуй. Браво. Следския басейн. Може. Имам си телефон. Айде, лай, там си имам. Давай. След басейна, малко махнен бизнес, отиваме при Чичото да му оставим малко ли чучила. Сега ще ви кажа каква ще е далаверата за вас, видинчани. Здравейте, намираме се пред магазин Нептун, официалният дистрибутор на Лич за град Видин. Първите трима, които дойдат и си закупят от него чучила Лич, печелят тези връзки, които са топ за сезона, очила плюс комарник за 40 лева. Ще видите и ефтините модели от 60 кинта, само тук в магазин Нептун. Ай! Не са бъдете, бройката е ограничена. Точно така. Давай пак. Браво, бе, ти активизира, браво, тата. 1600, браво. Ма разпера е по-хитър от штуката. Нали? Ще е по-бърз. По-бърз е и е по-хитър. Ловил ли си разпер? Е, кило, 2 кила. Има това, тук има много големи, има по 10 кила има. Кажи бе, 10 кила. Имате 10-15 кила има разпери големи. Три от риба, ви. Викам, аз кука не имам, ти мамка, изгубих си това куфърчето. Оня ден с детето. Ма едър, я гледай къде те заби. То верно е добър. Как ти сгъва тази пръчка? Охо, и муронаш. Майко, страшен тулуп. Как успе да го дигнеш? Я, това е много едряк. Е, такива ли излизат? Ама ти си не играеш с голема кука и с няколко черве. Абе, човек, аз мога 50 години тук. Ти си бил запълнуван. Дребосуци колко щеш.
Или? Кротушка. Кротушка. Кротушка ли? Да. Нема, като фанем линията зад мамката баш и веднага. Его, пак кротушка. Ти по-давна не ги бех виждал от Дуна. Его, ти като извади бочката и тръгна малко хляпа. Вик, помислих си, че е нещо едро, а то муронажа съм го дърнал за корема. Има риба, ма моите риби ги нема. Викам, разперите ги нема. Чедите, аз ти казах, че това няма да ти клъбне. Разпера, защото то има, има какво да се храни. Да, бе, ти е верно, тия малките муронажчета, виж и без мамка. Излезна по-едро. Платиче. Викаш, охляба е истината. Бе, гледай го курморана къде е. Аз сметам за разпер. Удари ли ти хубава риба? Тук е, тук е. Платичка пак. Това е малко по-живичка. И дебелка. Ти какво стереопор и после... После бел. Нема бел. Само стереопор. А, здравейте. Здравейте. Почвате ли ги? Ти на фидърче ли? Как е? Добре. Това аз унако ти е при мен, твойка. Идвам, не имам кука, не имам нищо. Викам, с малкия сме изгубили кутията. А тя била при теб. Ти заповядай. Подарък едни очила от мен. Мерси. Че си ми намерил кутията. Браво, на ръба си. Ей, бе. Чекаме джета, чекай отблизо. А, няма по-близо още да го има. Е, малко аванщи. Айде, че мога си хво. Бе, не е за кето. Муронажче ли? Скобар, бе. Скобарче. Представяш си, ако удари някакво кило и къв кефше. Щом това малкия в това течение дава толкова зор, ставам от суна. Айде, чао ви! Чао, Мишо! Ще се видим утре. Айде, че ги изловиха. Е, разбрали си какво това, къде ни прави така? Само ще ставам малка. Да. Това ли ви бива вас? Да. Ама онавете такава е, кака ще спрем? О, има 3-4 кила. Та ли е най-борбената риба от Дунава? Дава по-шешемус. Викаш, тая те е турмозила вчера, само че 3-4 кила. Ето такива има. Да, е. Ето тъдна и само прави така, оп, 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 тъчкачки, натиска надоле. Чарани ли мрена, като да. Беге доле. Да, ето вик... той е фанал. Мрънце, ама по-малко си го фанал. Аз ако закачи, такова ще го изкарам. Викаш, онова нема, нема спиране. И са се завъртели тука. От това течение, чуе, мислех да скрия очилата и да ги вземе някой случайно, обаче просто пича си заслужи. Намерил ми е нещата и както казва, вика, така са ме възпитавали, че като намеря нещо и не е мога да го върна. Малко хора биха го направили, но ето че пича каза, че са при него и ще ми ги даде. А и ме пусна да лова на неговата мамка. Той е риболов, за последно съм го практикувал с брат ми, може би преди 17, 18, 20 години и тогава ни имаше изненада, хванахме маздруга. Маздругата е една много рядка риба за Дунав, особено от големите маздруги, които стават по 2, 3, 4 килограма. Наистина интересно. За съжаление, разпери няма, казват, че имало един, който се въртял и... удрял по половин час през деня. Все така не мога да го оцеля кога думка, пробва ги на силикони да не са някъде долу, но при толкова много риба деца и се закачват по коремите, дори и да си отвори устата и да не мърда, ще си хване рибка. Така, и ако това видео ви е харесало, пишете долу, искате ли още такива риболови на плувка. Защото знам, че от години ме молите да направя такъв риболов. Ей, направих го. Специално за вас. Ай! Батко, как ме изджаскава!